Winner, Bulgarian, Nikola Solov. Чест за нас и удоволствие да дойдеш при нас, да ни видиш, да видиш колко е голямо училището след толкова много години. Помниш го пети клас? Аз не гледам Формула 1, не гледам Формула 2, гледам само Формула 3. И знаете ли коя е причината? Никола Цолов. От пети клас е в нашето училище. Аз лично му пожелавам успех до година, здраве, живот, да си вземе изпитите в артист отличен и скоро време да взема да обичам Формула 2 или Формула 1. Ние ви рисувам в 6-ти клас. Ясно, че не е довършена, нали? Никой не говори за вау, художествени неща, но забележете какво е нарисувал в 6-ти клас. Включително си написан и каската. Да. И колата е надписана даже. Кой ти е най-добрият резултат на картинга? Мисля, че 46 и 4, нещо такова. А кой ти е бил най-ниския резултат? Почти нямам. Как започна с Формула 1? Грешка, картинг. Баща ми видя като обява за Академия за млади пилоти, в която ми каза, айде да те запиша, нали? И аз му казах, не искам да си карам сам, не искам някой да ми каза как да карам, но все пак той ме записа и оттам почна всичко. Тук е 12-ти клас, Никола. Това са децата, с които децата. Големите младежи вече, с които завършваш. Всъщност, в какво се изразяват твоите тренировки? Защото ми е много интересно, в смисъл просто ти дават трасе и ти го повтаряш или? Ползваме симулатори, които се доближават доста до реалността. Примерно вкъщи аз имам един, който го карам всеки ден, който мога. И при отбора вече имам доста по-високи нива симулатори, които реално си представи една стая като цялото училище, в което се движиш с болида буквално. Ники, нека да кажа, че 12-ти клас тази година си направиха в края на учебната година картинг състезание. Всички участваха. Така че може да си оговорите една срещичка и да видите кой се така. Винаги се гордея, когато виждам ученици, които реализират мечтите си, следват целите си и успяват. Желание да бъдеш все толкова бърз и яростен. Пожелавам на всички да следват мечтите си, защото мен, както каза Правда, ме вижда като различен човек, както почна да се занимавам толкова сериозно с спорта. И мисля, че не е само до самия спорт, но и до дисциплината. Учите това да си супер дисциплиниран и след това нещата се получават.